много хора, всички сигурно в определени моменти сме казали неща, за които после съжаляваме. Имаме уста да се извиним, ако имаме достатъчно интелигентност и толерантност към хората, ако имаме да се извиниш, дори когато без днес да си засегнал. Добре, нека да чуем сега една песен и през това време да си помислим за такива малки... Се вада. Кайче януаре, нищо не ми се пър. Пе чест турн. Идеч. Пе чест турн. Кар се веде дико, лай да хам па. Палак. Уйдеч. Страх си дълго да забравя твоя смях.